Български граждани са задържани по подозрение за шпионаж в полза на Русия след секретна операция на службите. Кои са задържаните и какви обвинения ще им бъдат повдигнати след секунди в новините? Рестарт на масовата вакцинация у нас, след като Европейската агенция по лекарствата потвърди безопасността на AstraZeneca. БИС трябвало да се промени информацията с цел да бъдат по-внимателни лекарите, които поставят ваксината и, разбира се, пациентите да се наблюдават за известен период от време. Пуска движението и в двете посоки на тунел Витиня. Какво беше обновено в него и отговаря ли на новите изисквания? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Поредна шпионска афера между София и Москва. Както в по света и у нас първи ви съобщихме, при секретна операция на ДАНС са задържани няколко български граждани по подозрение в шпионаж в полза на Русия. Според наши източници става въпрос за висши чиновници, които имат достъп до ниво строго секретно. Разследването се води от военната прокуратура. В този час в съдебната палата започва брифинг по темата. Иво Никодимов е там. Добър ден. Добър ден, започва брифинг с участието на главния прокурор. Предлагам да чуем началото на брифинга. Министърът на отбраната господин Каракачанов и ръководителят на българското военно разузнаване Велко Атанасов, един изключително достоен български офицер. Надявам се този случай, който ще представим пред вас, да не послужи отново за разединение, а за обединение на българските граждани. Ние от десетилетия се разделяме по всякакви признаци и забравяме, че преди всичко сме на първо място българи. Надявам се този път да се убедим на основата на това, че обичаме родината. Дума, която сме започнали, според мен, да забравяме. На това, че сме българофили, а не българофоби. Че защитаваме националния си интерес, а не го предаваме и продаваме
за жълти стотинки. А и на базата на това, че не мразим никоя чужда държава, но сме длъжни и трябва да защитим България. Давам думата на говорителя на главния прокурор, госпожа Милева, да ви даде повече подробности. И така, шпионски скандал без аналог в новата ни история. Така обобщи скандала, който се разрази с главния прокурор Иван Гешев за българите, които са към този момент са прибрани от службите. Малко по-късно ще се върнем към пресконференцията и подробно си оттам с Иво Никодимов. Рестарт на масовата вакцинация у нас. От тази сутрин пунктовете за имунизация в страната отново работят, след като вчера Европейската агенция по лекарствата потвърди безопасността на AstraZeneca. Майя Димитрова сега с подробностите. Здравейте! В първите часове след старта на вакцинацията интересът към препарата на AstraZeneca като че ли не е толкова голям, но все пак има желаещи да се вакцинират. Не е толкова голям, колкото беше всъщност сравнение с миналата седмица, но електронният регистър вече работи. Всички, които са се записали за поставяне за вакцина за седмицата, през която той не работеше, ще бъдат служебно презаписани за една седмица напред. Всеки регистриран ще получи SMS или имейл. Има възможност за промяна на деня и часа. В големите центрове в столицата днес имунизират записаните за днешната дата, както и тези с часове между 12 и 19 март. Как премина първата сутрин от имунизацията, да чуем. Сутринта мъжът ми в 8.15 получи SMS, че трябва в 8 часа да дойде. В 8.15, че трябва в 8 да е тук. За какво ги пращат тия SMS-и, като тия часове въобще не важат? Никой нищо не знае. Хаосът е пълен. Прекрасно е, че отново можем да правим това и се радваме, че има интерес и хората идват и се имунизират. Имаме достатъчно ваксини. Разбира се, тези, които прекъснаха вакцинационния си процес от преди една седмица, сега вече могат да идват и виждаме ги и по списъците. Продължаваме да работим и да вакцинираме. Зачаках с нетърпение да ни дойде деня. Днес имаме час, малко по-късен. Днес предстои да се вземе решение за промяна на продуктовата информация на препарата AstraZeneca. Това заяви в денят започва българският представител в Европейската агенция по лекарствата, професор Илко Гетов. Повече да чуем от него. Ваксината има своят ефект, има своята полза, но резултатите от реалната практика ние трябва да го прехвърлим в информацията. Добавено това, че са възможни появата на тромботични и тромбоцитопенични инциденти, тъй като на базата на направения анализ, на получената информация от държавите членки и трети страни, вчера Комитета по лекарства на безопасност заключи, че би трябвало да се промени информацията с цел да бъдат по-внимателни лекарите, които поставят ваксината и разбира се пациентите да се наблюдават за известен период от време. В момента страната ни разполага с 100 000 дози от ваксината на AstraZeneca. Предстои да получим още количества. Майя Димитрова за рестарта на масовата вакцинация у нас. Благодаря ти. Швеция, Дания и Норвегия за сега няма да подновят имунизацията с AstraZeneca. Трите страни водят самостоятелни разследвания на случаите на тромбози при имунизирани. А според норвежки учени, причина за страничните ефекти е силният имунен отговор. Другите европейски държави, които бяха преустановили имунизацията с AstraZeneca, подновяват вакцинирането. Повече още от днес. Норвегия разследва три случая на получаване на големи кръвни съсиреци след вакциниране с AstraZeneca. Имунизираните са здравни работници под 50 години. Единият мъж е починал. Видяхме какво реши Европейската агенция по лекарствата и решихме за сега да не подновяваме вакцинирането с AstraZeneca, докато не завърши нашето разследване. Случаите се появиха почти по едно и също време и са на пациенти, вакцинирани почти по едно и също време. Смятаме, че е много важно, за да се установи дали съществува причинно-следствена връзка или не, а също и да се използва цялата информация, която е налична в момента.
Хипотезата, по която работят учените в Осло, е, че при поставянето на ваксината се е получила имунна реакция, която е довела до комбинация от кръвни съсираци и ниско ниво на тромбоцити. Открихме специфични антитела при тромбоцитите, които показват картина, позната от други области на медицината и предизвикана от конкретни медикаменти. Това, което установихме, е, че симптомите се наблюдават от 3 до 14 дни след ваксиниране. Неподновяването на имунизацията с AstraZeneca няма да наруши имунизационния план на Норвегия. В съседна Швеция здравните експерти ще обсъдят решението на Европейската агенция по лекарства и ще излязат със свое становище следващата седмица. Искаме да зададем още въпроси на AstraZeneca. Не става въпрос дали Европейската агенция по лекарствата дава червена или зелена светлина, но има един дълъг обяснителен текст и материали, които искаме да проучим на спокойствие. AstraZeneca е британско-шведска компания, базирана в Великобритания. Швеция има един смъртен случай на пациент, имунизиран с AstraZeneca. Пряка връзка с ваксината не е открита. 4008 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителни са 22% от направените 17973 теста. 8082 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 670 се нуждаят от интензивни грижи. Починали са 102 души, а излекуваните са 1584. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 356 052, като новите за денонощие са 5350. С две дози са 66 741 души. Дни преди въвеждането на новите строги мерки срещу разпространението на коронавируса, каква е реакцията на бизнеса? Кабинетът увери, че всички засегнати сектори от икономиката ще бъдат подпомогнати за периода на новите ограничения. Успокои ли това представителите на бизнеса? Сега с подробностите включваме Ирина Цонева. Добър ден! Добър ден! Както винаги у нас, разнопосочни реакции. Много голяма част от бизнесите, които вече ще бъдат за трети път затворени, този път са, ако можем така да го наречем, доволни, защото наистина ще има справедливост. Тоест, няма едни да бъдат затворени, а другите работят. Не обаче така реагират шефовете на големите търговски вериги, приедно за бяла и черна техника, които в предишните затваряния останаха да работят. Вижте какво каза техният шеф. Мерките, които разбрахме вчера съвсем изненадващо, без никакви консултации предварителни с търговските вериги, са абсолютно неадекватни и вредни за живота и здравето на хората. И в момента, както виждаме заповедта, привилегировани ще бъдат малките. Без никакво обяснение. Защо 300 квадратни метра? Защо магазин, който е 300 квадратни метра, ще работи, а магазин, който е 301 квадратни метра, няма да работи? Какво ще се случи, ако големите магазини заградат една част от 300 квадрата и позволят потребителите да пазаруват само там? Това възможно ли, между другото? Предвижда възможно ли се такава? Възможно се, да. Половината магазин да бъде отворен? Възможно е, спрямо тази заповед, която виждаме в момента, е напълно възможно. Сега в едно от големите известни столични заведения разговарям с неговия собственик. Какво за вас означава това трето поредно затваряне? Освен на големите загуби, които ще търпим, всъщност за мен най-големият проблем това е демотивацията на персонала. Те наистина са силно демотивирани, притеснени. Голяма част от тях, ако могат, биха се преквалифицирали. Много от вашите, от хората във вашия бранш не вярват, че ще са само 10 дни, но пък държавата казва, че и този път ще ви помогне. Това е много хубаво, че ще помогне, но експедитивността на помощта е под санитарния минимум. Не може да получават заплати с по месец, месеци. Нещо говори за тези 75%, които получава персонала. С такова огромно закъснение, защото за тях всеки ден е важен. От тук нататък, какви са вашите притеснения спрямо бизнеса ви като цяло и доколкото разбирам, имате настояване и към Столична община? Към Столична община, не знам настояване или по-скоро се чуда, при положение, че миналата година, 2020, сме работили 9 месеца, а не 12, защо ни изпращат съобщение да си плащаме такса смет за цялата година? Тоест ние ще платим услуга, която не сме получили. Благодаря, това от тук, колеги. Благодаря ти, Ирина Цонева, за реакцията на бизнеса дни преди въвеждането на новите строги мерки срещу разпространението на коронавируса.
Публична демонстрация на машинно гласуване организира Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Целта е да се даде възможност на гражданите да се запознаят с новия начин за упражняване на вота и да проверят дали машините правилно отчитат подадените гласове. За целта ще се сравняват данните от машинния протокол с ръчно преброяване на контролните разписки. Повече сега ще разберем от Николай Минков. Добър ден, това е уникалната магнитна карта, която всеки гласоподавател избрал да упражни правото си на вод с машина, получава от секционната избирателна комисия срещу представяне на личния си документ. Сега ще ви покажа за колко време става гласуването чрез машини на предстоящия парламентарен вод. Тази магнитна карта се поставя в този слот, за да започне и гласуването. Изчаква се около 5-6 секунди, след което виждате, че се изобразява бюлетината в електронен вариант. Тя е в 3 страници, за да може да стигне до 32-та политическа сила, която е регистрирана по начина, по който това е станало в ЦИК. Упражнявам правото си на вот и избирам конкретна политическа сила. Виждате как с хикс се отразява моят избор. В кръгчето е преференцията. Натискам. Тук долу има един голям черен бутон. Натискайки, аз вече гласувам. Но, една особеност. Появява се правоъгълник, който ни пита дали сме съгласни с вота си и искаме да се върнем да го поправим или да продължим. В случая, заради липсата на време и заради увереността си в това, за кого съм гласувал, аз натискам черния бутон. И сега, тук, в горната част на машината, излиза разписката, която показва, че съм упражнил правото си на вод за парламентарните избори, след което каква е процедурата, сгъваме го по този начин. И го поставяме в специална урна, непрозрачна, която няма нищо общо с урните, предназначени за хартиените бюлетини. Както видяхте, по-малко от минута отнема гласуването. Колко е сигурен този тип гласуване, вижте. Техническата изправност на машинното гласуване ще бъде гарантирана след като приключи проверката на съответствието на типа устройство с изискванията на изборния кодекс, което се извършва от Държавна агенция електронно управление и двата института по метрология и по стандартизация. Ние там също ще наблюдаваме този процес. Днес след обяд имаме среща с председателя на Държавната агенция и следващата седмица ще отидем да наблюдаваме процеса на удостоверяване на съответствието и едва след като излезе резултата от тази проверка, те ще кажат дали тази машина съответства на изискването на изборния кодекс и може да бъде проведено гласуване с нея. А иначе машинното гласуване гарантира липсата на недействителни гласове и гласувайки с машина, всеки избирател може да е сигурен, че неговия глас ще бъде отчетен. 9390 секции ще бъдат снабдени с тези машини, а за тяхната изправност в деня на вота ще се грижат над 2000 техника. Благодаря ти, Николай Минков, за машинното гласуване на предстоящите избори. Пуска движението по тръбата за София на тунел Витиня. Ремонтът на най-дългия тунел у нас продължи над 3 години, след като през 2017 проверки установиха сериозно износване на конструкцията. С още подробности на живо там включваме Тихомир Игнатов. Добър ден! Здравейте, добра новина за шофьорите в петъчния ден. Скоро движението в района на Витиня ще се извършва двупосочно. Тръбата посока София е напълно обновена и модернизирана. В тунела има аварийни връзки между двете тръби, две пешеходни, една шосейна. При авария връзките ще се ползват за евакуация на хора и автомобили, както и за достъп на линейки и пожарни. Съоръжението е снабдено с 14 вентилатора. Нека видим какво още казаха от пътната агенция. Първоначално се считаше, че ремонтът ще е доста по-лек, но вследствие се направиха едни по-подробни проучвания и в проекта се прецени след заснемания и с георадар и въобще всички възможни обследвания. Се откриха множество каверни между първична и вторична облицовка, както и между вторичната и самия скален масив, в които, за да бъдат запълнени, бяха използвани над 1000 кубика циментов разтвор. Това е най-модерният в момента тунел в България след този ремонт.
Тунелът е в експлоатация от началото на 80-те години и до момента не е правен на такъв мащабен ремонт. През 2015-та в тунела стана една от най-тежките катастрофи у нас. След сблъсък между тир и бус, трима души загинаха, а около 14 бяха тежко ранени. Благодаря ти, Тихомир Игнатов, за отворение в двете посоки тунел Витиня. Сигнали за неправилно облагане с данък МПС заваляха в община Русе заради невписана в талоните екокатегория на двигателя. Собствениците на автомобили трябва да плащат по-висока такса. В тази ситуация са стотици шофьори в цялата страна. За да се поправи грешката, да трябва сами да извадят документ от авторизирания представител на автомобила и съответно нов талон, който ще им струва около 100 лева. Преди 3 години Исмаил Исмаил от село Голямо Враново си купил кола, втора ръка, с еврокатегория 4. При смяна на собственик, тази еврокатегория, която пише тук, се получават едни звездички само. Исмаил сега се чуди дали си заслужава да ходи по институции да поправя грешката, за да внася по-нисък данък. Навсякъде се плаща. Законодател е определил, че ако няма отразена екологична категория в регистрацията в път на полиция, то тогава се прилага компонента екологичния, който за община Русе в момента е 1,32 и това ощетява гражданите. Колкото е по-висока категорията, толкова по-висок е коефициентът, а отстъпката по-голяма. Ако е евро 4 и същото не е отразено на съответната регистрация на превозното средство, ще бъде ощетено с близо 50%. Откато Русе обясниха, че екологичната категория в талона най-често липсва при колите, регистрирани преди 2007 година и при по-новите, ако не е бил представен документ за това. То винаги в системи, във всичко има някакви обърквания. Пред Исмаил има два варианта. Да провери дали в регистрациите на КАТ се пазят данни за екокатегорията на неговата кола или да потърси авторизиран представител на своята марка автомобил. Документът ще му струва 60 лева. Имаме постоянно такива случаи. Документално ние можем да покажем на собственика и на данъчните власти как е бил произведен този автомобил, с какви норми на очистване на околната среда. Ако сумата вече е платена, част от нея може да се приспадне от задължението за 2022 година или да бъде възстановена. И сега отново към брифинга на службите във връзка с шпионския скандал. Иво Никодимов го следи отблизо. Иво, какви данни бяха изнесени? Добър ден. Това, което стана ясно е, че се разследва група, която е извършила тежки умишлени престъпления срещу републиката, съобщи говорителят на главния прокурор, госпожа Асия Камилева. Групата се е занимавала с това да събира класифицирана информация, която представлява държавна тайна и да я предоставя на трета държава. В случая става въпрос за Русия. Прави впечатление, че ръководител на тази група е бивш началник на военното разузнаване, който разследващите наричат резидент. Част от групата е и неговата съпруга, която е с двойно гражданство, българско и руско. Бяха показани включително видеозаписи как тази съпруга на този резидент посещава няколко пъти руската мисия в София. Двама служители, действащи служители на военното разузнаване, също са част от групата. Четвъртият участник в групата е бив служител на военното разузнаване, настоящ виш служител в българския парламент, в администрацията на българския парламент, който ръководи секретното деловодство на парламента. Това е което се разбра до момента. Всъщност, очевидно, става въпрос за доста сериозна афера, шпионска афера с даване на информация. Всичките, които са участници в групата, действащи служители на военното разузнаване, са имали достъп до секретната информация на Европейския съюз и на НАТО, не само такава, която представлява държавна тайна тук в Република България. Благодаря ти, Иво Никодимов, за шпионската афера. Повече за нея може да намерите на сайта ни bnetnews.bg. Продължаваме с още новини от света. В Токио изкуството намира израз в своеобразни спектакли в сауни. В 7 специално изградени помещения се съчетават светлинни ефекти, аромати, температура, влажност и звуци. Целта е да бъдат докоснати всички сетива на зрителите, обясняват организаторите. При представленията се спазват всички противоепидемични мерки. Посетителите са призовани да пият по-често вода, за да не се дехидратират. А в Австралия застрашен вид пойна птица вече забравя песента си.
тъжната констатация на орнитолози и според тях това означава, че птицата скоро ще изчезне. Тя е от семейство медояди. Предполага се, че в света има около 300 екземпляра. По време на проучването било установено, че младите мъжки птици вече не изнасят пищни изпълнения по време на размножителния период. Оказало се, че опростените песни въобще не привличат женските. Така се разделяме. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!